Мерките срещу пандемията тази година са голямо предизвикателство пред школите на фондация Мини Балкански. Заради стриктното им спазване, децата обучавани в различните форми тази година са по-малко, но за това пък отново силно мотивирани. При нас идват талантливи деца, търсим ги и това е нашето бъдеще и нашата голяма надежда за България. Школата по френски език тази година е довела в базата на фондацията в село Оряховица дългогодишната журналистка София Герарди от Париж и адвокатът по международно право Стивиан Костадинов. И двамата с български корени. Стефани Герарди е родена в Париж, но майка ѝ е от известния старозагорски род на доктор Бакалов. Вуйчо ѝ е приятел на професор Балкански от дете, защото свирят заедно на пиано и цигулка. Години по-късно случайността среща майката и професора като млади емигранти в един трамвай в Париж и той става един от най-близките хора на семейството. Софи Герарди завършва престижното училище по политически науки в Париж, става журналист и после главен редактор на вестниците Le Monde и La Tribune. Днес е убедена, че качествената журналистика е по-необходима от всякога. Все пак хората са възпитани повече и повече. Не можеш на по-възпитани хора да даваш ниско качество. Това не е възможно. И можеш да малко време, ама след това има воля от хората да читат и да разбират неща, които са сложни, ама да имаш да си анализира с качествени материали, да. Младият Стивиан Костадинов е роден в България, но на 7 години заминава с майка си в Южна Франция. Завършва право и днес е адвокат по международно право в Париж. Случайността го среща с професор Минко Балкански в Българския културен център в Париж и от тогава е пленен от каузата на професора. И двамата са възхитени от българските си ученици и искат да възпитат в тях интерес не само към езика, но и към света. Да породим желание и да им давам идеи. Идеи да им показваме, да им, както каза София, пътища, които могат да си изберат. Може да е история. Като Жан-Люк Путие. Той е голям професор. Може да е всичките тези теми, за които Софи им говори по френската култура и за работа си, заедно журналистика. Може да е музика. Може да е театър, може да са кино, кино, защото понякога гледаме филми също, френски филми. И това е да им покажем интересни теми и да им дадем желанието да... от вас, да. За мен историята е много важна. Ние идваме всички от някъде, нали? И аз им приказвам се за римската култура, защото тук в Стара Загора има форум и към Монпелие и там има де руин ромен, антични останки. Антични останки. Значи сме в същата архитектурна среда. Да, архитектурна и културна свят, нали? Dans le même espace. Да, среда, пространство. Да, пространство. Ние сме в същото пространство и сега много ясно с Европа, нали? Ама даже отдавна сме били. Това е важно да си покаже, че ние сме близки, нали? Не сме тъй далеч. И това е важно да си покаже, мисля. И да знаем кои сме и откъде идваме. Това е много важно. Школата по френски език продължава до 5 септември заедно с тази по астрономия. Последните занимания на фондация Мини Балкански за това лято ще са онлайн и са по музика.